Здравейте! Този урок е на тема размножаване, растеж и развитие на животните. Животните трябва да се размножават, за да продължат да съществуват. Размножаването е жизнен процес, при който животните създават поколение. Някои животни се размножават, като снасят яйца, а други, като раждат малки. След раждането или излюпването започва процесът на растеж – увеличаване на размера на тялото на животното. По време на растежа настъпват промени в тялото на животните. Това се нарича развитие. При повечето животни развитието се дели на два периода – зародишен и следзародишен. Зародишният период завършва с излюпването при животните, които снасят яйца, или с раждането, а следзародишният период започва от излюпването или раждането до края на живота им. При някои животни следзародишното развитие може да бъде сложно, а при други – просто. Със сложно развитие са повечето насекоми, като например калинката. Нека сега да проследим нейното развитие, а именно нейният жизнен цикъл. Възрастната калинка снася яйца. В тях се намира зародишът. От яйцето се излюпва ларва, която не прилича на майка си. Тя има вид на червей, движи се и се храни. След известно време ларвата се превръща в какавида. Тя е неподвижна, но вътре в нейната обвивка продължава развитието. Образуват се крака и криле. След това обвивката на какавидата се разкъсва и от нея излиза калинка. Някои земноводни също имат сложно развитие, като например жабата. Нека сега да проследим и нейното развитие. Жабата изхвърля яйцата си във водата. От тях се излюпват попови лъжички. Те не приличат на жаба, а на малки рибки, имащи опашка и външни хриле. Постепенно поповата лъжичка започва да се променя. Изчезва опашката, израстват крака, хрилете се заменят с бели дробове. Така ларвата се превръща в жаба, която излиза на сушата. Бозайниците, птиците и влечугите имат пряко развитие. При него малките приличат по външен вид на своите родители. Нека сега да проследим развитието при бозайниците. При тях развитието на зародиша протича в тялото на майката. Той постепенно нараства и придобива белезите на своите родители. Когато майката роди, зародишният период завършва. След раждането майката започва да кърми малките си и постепенно те порастват. Нека сега да проследим и жизненият цикъл при птиците. При тях зародишът се развива извън тялото на майката, в яйцето. Например, патицата снася яйце, в което се намира зародиша, който се изхранва с хранителните вещества в яйцето. Мътайки яйцето, патицата осигурява необходимата му температура и след известно време се излюпва пате, което продължава да расте до патица. В този урок разбрахме как животните се размножават и растат, както и периодите, през които преминават по време на развитието си. Ако ви харесва да учите с Академико, абонирайте се за канала и гледайте още видеоуроци!